Здравейте, приятели, аз съм Сашко Крафт и днес ще снимаме клипче на Майнкрафт. Точно сега започваме. И епизод 5. И аз мисля днеска да ходим по мините. И тръгваме. Не съм си взел ядене и факли. Факлите и ядене. Пържолите. И тръгваме. Не съм разбрал. Това е от епизод 4, къщата, когато направихме. От тая мина ходихме и почваме да търсиме мини. Ще ни бъдат полезни, защото нямаме никакъв айрон. Ето малко прасета. Ще поубием. Дино. Толкова намерим. Колко може да ги изпечем. Видите. Вярно, не се харчи меча. 6 пържоли, още няколко. Стига вече. Сега почваме да търсим на тази къщата. Ходим само там. Ако намерим нещо, няма нищо. Ето, тук има кол. Да го вземем и от него, но няма кол. Да го вземем. Да, аз не съм си взел друга кирка и те го правим с айрон кирката. Мисля да се върнем да си взема. Да се върнем. Тъмън да изпечем и тия пържоли. И сложим да се печат. Така. Ще да направя. Да си взема кирка. Точно си направя. Нека така. Да отидем за камък. Близко. Лава. Да се плесне на нея. Още малко стават готови. Така, да си направим кирка. Така. И тези неща да ги оставим тук. Какво да си го взема. Да чакам да се изпечат тия пържоли и отиваме. Изпечи се. Тъмън. 8 пържоли. Тъмън. Сега отиваме. Мисля да си взема леглото. Взема. Просто да не се връщам.
Може да бъде тук някъде наблизко. Ако намерим лава. Ако намеря айрон, може да си направя кофе и да взема лавата. Няма да намерим сигурно зайче. Зайче. Колко животи има това зайче? Къде зайка? Дадени кожа. Сега сме на... Тук съм. Ето. Спиме. И да отиваме там. После трябва да отидем на там. Медуза. Медуза. Да не мастил медузата. От борка. Да не мастил. С мастилото не може нищо да си направим. И сложили горето. И да го изпечем. И да изпечеме тая кълка. Това буче. Така. Нещо, ако имаме още да изпечеме. Това кола ще го оставим така. Тия факли ще ги вземем. Тая кожа няма да ни трябва. Нищо не е готово. И пак тук. Той е път на там. Ако намерим нещо. Чакай да видя лодката ми къде е. Ако има лодка. Няма. Опа, пясък. Там където ще ви. Там е Бела гора. Там сигурно ще има мини там пропасти. Аз ще възба само направо. Тук има много овце. Ако ще изгледам тук да видим да има нещо. Какво е тук? Тук. Нека да намерим някаква мина. Тая гора нещо няма ни мина, ни нищо. Това е лошо. Тук. Пак вода. Тръстика. Тръстиката е добръзна. Ама вълци не виждам. Би трябвало всяка една гора черна да има вълци. Ама аз не виждам.
После може да направим една вестичка, втория етаж. Имаме дърво. Айде да отиваме да чупиме дърво. Да стане... Да щупиме няколко камъни. Да изкопаем някой тук. Намерим камъни. То няма как да не намерим. Щупим малко, защото нямаме никакъв камък. Само да щупим тоя и тръгваме. Готови сме. Светло тук. После може да си го направим пълно. Тук аз мисля това тук да го направя с врата и да тук да ми съди яденето и другите вкусове. Тук това го писано го направих извън кара. Докато се събудих, нямаше какво да правя. Ще направих пистен. Сега ще направим няколко пратки. Един меч. Камъка, нямаме камък. Имаме пръс. Това да го сложим тук, това да го сложим тук, това да го сложим тук, това да го сложим. Пръчки няма тук. Само тия. Сега щупим това дърво. Много щупим това дърво по-бързо, защото искам да правим втория етаж. Готово. И това дърво го щупим. Те имаме тук няколко стака. Най-гадната мина. Стигаме, що си няма мъж. Вкусно. И тия дървета мога да ги поразчистим, защото аз една отрупаница с дървета. Защото ме е това дърво. Сме готови. Когато ме направим втория етаж. Готово. Ще гледам още едно време. Това да имаме къде стак и нещо. 2 стака. Точно. Още някакво повече. Няма, ще направим още един. Ще направим стак. Стак не преработен. Ако го преработим, сигурно ще имаме 3 стака и нещо.
Искам да се разчиста, защото тук е пълно с дървета. С тия дървета искам да ги махам. Ей, да стане и 25. Стига вече дърва. Не станат много. Да я подскачам малко. Това дърво. Ей, мост. Това е хората на тази игра, що можеш да чукнеш дърво колко искаш. Те е пълно с дървета. Никога няма да остане без дървета. Това е много яко. Стига това. Ще имам много преработено. И още сега сигурно ще направим стак. Ето. 5 стака, 44. Малко да спиме. И после работим на ръката. Почваме втори етаж. Пшеницата още малко. Готово е. Тук идвам. Аз съм си направил някаква ферма. Нямам пшеница и нямам хляб. Мен ще ми трябва хляб. Още малко не остава и къщата е готова. Трябва да вземем сега бутилката. Да я правим. Бутилката дали е станала. Да посеем.
червено. Слагаме няколко. Да ги послагаме тези 14. Едно тук, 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 едно тук, едно тук. Последното тук. Може да го... Моето е било тук полясно. Мисля до тук да приключим с този клип. Надявам се ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се, харесайте го и чао!